Какъв е животът ти в Швейцария и има ли в него място за музика? Здрасти, Георги. Животът ми в Швейцария е спокоен, мога да кажа подсигурен за напред и някакси уравновесен, като всички нормални хора. Знаеш, че ние в шоу-бизнеса сме по-друг живот живеем, по-интензивен, по-емоционален, така динамичен. Сега съм един нормален работник, като всички останали хора, работя на нормална работа, но пък нали, нямам тази емоция от сцената и от славата и тази тръпка, но пък имам сигурността, спокойствието и някакси монотонното ежедневие, което и всеки нормален човек има. Чувствам се добре и това е. За съжаление, тази динамика тук и тази роботизация няма много време за музика, казвам за голямо съжаление, но пак успявам нали, да ходя на някое друго участие тук, да забавлявам българи, също така в сръбски кафани, попявам някой друг уикенд и имам 3 нови проекта, които са вече проекти от 1-2 години, но за съжаление нямам време да отделя да ги реализирам, понеже едно такова нещо, знаеш, един проект си иска своето време, иска си своята прецизност, екип и така нататък. Аз това време го нямам, но никога не съм спирала да слушам и да се интересувам от музика и да продължавам да търся нещо ново. Но факта, че го правя вече за хоби, не е първи приоритет и това се си казвам утре и това забавя нещата и процеса. Какво те огорчи от българския така наречен шоу-бизнес и може ли да има приятелство в него? В българския шоу-бизнес ме огорчи задкулисието, лицемерието, недооценеността наистина на таланта, да опира всичко до, тук го казват витамин Б, до контакти, до връзки, до шурубаджанащина, до любовни връзки, до всякакви други такива неща, ти разбира за какво говоря, от кухнята. И моята често си голяма уста и непримирението с това нещо, може би така ме разочарова и най-вече ме разочарова, че ми трябваха години в България да се доказвам коя съм и колко мога да пея, нали, без пари, без любовници и без контакти. В Сърбия ми трябваше точно една песен, дори като чужда певица, дори ти знаеш колко са те расисти и си обичат своята музика, дори там толкова бързо ме приеха и оцениха. Разкажи ми как дойде идеята за възраждането на еротична машина и колаборацията с момчета. Еротична машина възродиха наистина момчетата Андрей и Муркавия. По принцип те ме потърсиха, правиха ми предложения за Синя прашка да направим, но аз понеже им казах, че Синя прашка има продължение като Синя прашка 2, случаят си ти, също така вече на сръбски мои колеги я изпяха и вече наистина тя като че ли своето си го взе. И няма повече от това на къде да се развива, но аз самата им дадох предложение, че еротична огнена машина, ако си спомняш, в локдауна я възродиха и в TikTok, и във всички платформи, наново я възродиха и помислиха, че е нова песен и ме поздравяваха и много хора ни бяха я чували. Възродиха си я сами, публиката си я възроди в локдауна и тогава аз им предложих да направим нея и това беше прекрасното и на место предложение, което ни дойде на ум, затова направихме точно нея. Защото така или иначе беше набрала скорост в локдауна, когато хората само се ровиха в платформи, търсиха си песни, слушаха музика, когато почиваха и така нататък. И всъщност тя наистина стана нов хит, който не съм аз възродила, възроди си публиката, възродиха си хората и феновете. И понеже мислиха, че е съвсем нова, решихме да използваме момента, докато е прясно, така още е актуално, да можем с малко съвременно звучене, с млади момчета, с малко рап за хора за техните години, тяхната възрастова граница, да направим по-освежена и да я пуснем и наистина имаше, според мен, доста добър ефект. Както за мен е така да се върна малко в редиците, така и за момчета, които набират скорост и са много амбициозни деца.
Това е, нали, една част от младата аудитория, която те ще слушат. Но съм благодарна, че те ме оцениха, и то защото не се прекланях и не връзвах връзки на той и на оня, и не се навеждах, както обичам да казвам. Ти знаеш много добре, ти си ми първо приятел, после колега. Моето отношение към несправедливостта, към порнографията, казвам ефтината порнография, към това да използваш музиканти, певици, добри за други цели, за забавление на приятели, безплатни партита, за някой да си оправи негови си лични облаги. Това много го мразих. Лъжи, обиране, ограбване, буквално ограбване на труда, да не ти дават проценти от клипове, от продажби и така нататък, да бъдеш лъган цял живот. Това мене много винаги ме е дразнило. Този ред на мисли, кога ще ни зарадва с нещо ново и ако може да загаднеш какво ще бъде то? Основно първо гледам да си направя сръбската балада, която е наистина хубава, авторска, и това ще е новия продукт първи. Освен сръбската балада, имам на Радо Кишев песен, която е от 2 години готова. Просто първо беше с текст за короната, после, понеже нямах време, при мен пак казвам, то звучи банално, но времето е много по-ценно и от златото тук. И сега трябва да сменим текста, защото вече текста за короната, тази тема беше тогава актуална, сега вече не е. Това също е свързано с време и организация. И имам с една колежка идея дует да направим също. Имам 3 проекта наистина почти готови на 50%. Но това се надявам балада ще запише до нова година, но за осъществяване на клипове това ще отнеме наистина време и не мога да кажа кога точно, но мисля до година поне едно парче да е готово с клип и да имам възможност наистина да зарадвам хората. Нали, след микса, който направих машъпа, това ще е готино. Харесваха те в Сърбия. Как така стана, при условие, че те са доста консервативни, що се отнася до това да приемат чуждестранни изпълнители? Предпочитам да ти кажа честно ако продължа да правя, нали, не че аз ще продължа, но с по-бавни темпове. Ако продължа да се занимавам, основно ще наблягам в Сърбия, защото в България, както ти знаеш, вече на тези години, ако се появиш там, има някаква такава супер простовата дискриминация. Коя е тя па няма да спре да пее, баба ти, леля ти, разбираш, тези неща просто са толкова гнусни, толкова ограничени хора, глупаво мислещи. В Сърбия, ти знаеш, музиканти на 70 години, хора, които са таланти, пеещи, все още ходят на концерти, защото тук в Швейцария, даже аз скоро бях на Шемса на концерт. Това са хора по на 65-70 години, продължават да пеят и публиката ги обожествява. Основно първо гледам да си направя сръбската балада, която е наистина хубава, авторска. И това ще е новия продукт първи. После имам два български проекта, както ти казах, на Радо Кишев едната песен, с колежка ще е другата, живот и здраве да направим. Мисля, че сещаш коя е, но няма да я знам докато проектът не стане, защото и при нея нещата стават трудно, както и при мене, поради не знам какви причини. Но до година, със сигурност след нова година, тя не е далече, при всички положения един продукт ще имам. Завършен с клип, надявам се да си отделя повече време, поне една песен да направя, наистина искам и себе си да зарадвам, защото аз обичам да правя това нещо и на мен това ми е релакса всъщност, това се занимавам, така си почивам и така ме прави щастлива, живота ми е по-полезен, да кажем. Интересно би било да разбера дъщеря ти наследила ли е твоя талант и с какво се занимава тя? Дъщеря ми е супер музикален човек. Тя разпознава всички гласове, всички изпълнители български, без дори да ги поглежда към телевизора, знае и разпознава им блендите, разпознава им гласовете и всичко. Но тя никога не е проявявала желание да пее. Тя е много добра в танците и няма значение, че тя в момента учи и изследва в банково училище, банково счетоводство в средите на банкерството, но мечтата е един ден да си открие свой, нали, да има достатъчно добри средства и заплата сигурна.
и образование, за да може да си открие своя школа тук в Швейцария за различни танци. Това е влече, това е много добра, има страшно много тиктоци с нейни танци и това прави нея щастлива, но сега всъщност се е наблегнала на сериозното обучение и след това ще бъде нейната втора цел в живота. Какво би посъветвала тези, които те първа тръгват по твоя път? Какво да кажа за тези, които ти първа тръгват по моя път? Какво да кажа? В смисъл музиката като цяло, вече ориентацията и съвсем начина, по който се поднася е много пошъл и музика не се прави вече за да радваш хората и да правиш нещо от сърце, да е сърцато, да е смислено. Просто се прави за бизнес, за пари. Пошла е голотията, изтъкват се други екстри. Мога единствено да кажа да бъдат идентични и да следват себе си, да не копират абсолютно никой друг и наистина, когато виждат толкова голоти и толкова пошлост, да направят точно обратното, да не си мислят, че винаги когато си гол или показваш останали екстри или ходиш да си правиш някакви пластични операции, да приличаш на всички останали, това задължително ще донесе 100% успех. Бъдете различни просто. Нека да направят точно обратното, да играят против правилата. И най-вече да бъдат себе си, да имат някаква идентичност, може като си пуснеш телевизора, като чуеш гласа без да виждаш изпълнител, да кажеш това е той, смисъл да няма база за сравнение. Ако щеш като визия, ако щеш като лице, като фейс, като всичко. Просто да правят малко музика с любов. Не всичко на всяка цена за пари. И не всичко на всяка цена бързо, да не бълват през месец продукции само и само да има нещо изкарано, да го мислят, просто да обичат, да влагат повече любов в това, което правят. Наистина да влагат повече любов и рано или късно, дори да искаш да бъдеш различен и да не те приемат в началото, рано или късно трудът и резултатите ще бъде на лице. Просто търпение и не всичко на всяка цена за пари. Би ли споделила откровенно мнението си за днешния поп-фолк? Мнението си за днешния поп-фолк аз почти го казах. Дори не си пускам тези програми. Пак ако някоя песен ми хареса, пак е от стар изпълнител. Вече, нали, говорим стара, Преслава, Галена и така нататък. Пак тази музика ми харесва. Съвсем новите, незнайните, дори не ги познавам. И за да не ме е впечатлило, значи ако излезе нещо добро за слушане, което аз лично слушам, това са пак от изпълнителите от моето време почти. А те все още се стараят, нали, да бъдат идентични, да правят нещо интересно и да следват, нали, своите стилове и така и своя си път, докато новите, това човек не знам, просто да ти кажа, Куцо Кьорово и Сакато пропева. Както е модерно в днешно време да се казва, кой какво нищо не може да стане и на нищо не е способен, става инфлуенсър, популярна звезда в интернет пространството. Аз бих казала това вече за певиците. То вече до толкова стана, как да ти кажа, извиняй, правя лапсуси, толкова стана достъпно и толкова всеки може да стане, такъв, че кой какво друго не може да стане, вече става певица. Аз пък това ще го кажа за изпълнителите като цяло. И какво да кажа? Залага се на други неща, но не и на пеене. Да не говорим, че заради това нещо малко е виновно и, нали, развитието и на техниките и на всичко. Вече не е нужно толкова много да пееш, за да ти направи компютъра право звучение и трилери и така нататък. И хората се възползват това нещо. Техниката, както и пластичната хирургия, както и в медицината, така и в музиката. Технологията се развива и вече не е нужно толкова да пееш, стига да учиш хитовото парче и да учиш да имаш нюх и добър екип около себе си да учи хита. Може да изпееш едно равно на да ти го направят едно пееш Шабан Шаулич, аз така обичам да казвам. Така че, какво да кажа? Още си тя не е от вчера, тя е от много доста време вече.
Но така е, когато правиш нещо, за да бързо да заработиш или бързо да си намериш богат спонсор или бързо да влезеш в среди, в които да се котираш така бързичко и да можеш да си намериш някой чичко паричко или кой с каквато цел е отишъл. Но в никакъв случай със сигурност не се мисли за музика. Това е скъпи клипове, безмислено звучение и безмислени лица. И на финала, какво ще кажеш на феновете си? За феновете какво да кажа? Просто хейтерите в днешно време, лошите хора и критичните станаха много и проблема е, че те дори не правят градивна критика. Те просто са хора, които са злобни, не постигнали нищо в живота си, неполезни с нищо в този живот, все по-отчаяни, тъжни хора, които само едно скрито мнение могат да кажат или да напишат коментар скрити зад някакви компютри или телефони и така нататък, някакви устройства. Просто феновете от днешно време не са това, което бяха. Едно време ценяха, радваха се на това, което правим за тях и дори отправяха критики, бяха градивни критики. Ние ги приемахме и наистина се учихме от тях и знаехме за напред какво да променим и какво ни липсва в нашата музика. Сега вече всичко е по-шлап човек. Мога да кажа, че каквато и музиката, такива и феновете в днешно време, единствено мога да ги посъветвам, когато човек постигне нещо и има с какво да критикува, нека го направи, но да бъдат, в смисъл, да бъде интелигентно, да бъде направено с стил, разбираш ли? Какво да пожелая? Да слушат наистина хубава музика, да ценят, че понякога хората дори задните си стотинки дават, за да направят нещо за тях, за да зарадват публиката и това наистина ние други трябва да се ценим, както ние си ценим и си уважаваме публиката, както ние винаги им обръщаме внимание, автографи, обръщаме внимание, снимаме с тях, отделяме им време, правим такива клубове, нали, за срещи с тях, така и те наистина трябва да бъдат готини.